И темата в днешния ден ще бъде: Господи, ако Ти беше тук. Това ще е нашата тема. Господи, ако Ти беше тук. Един пастир бил поканен да извърши погребение на самоубил се човек. Той дълго си мислил дали да отиде, дали да не отиде, какво да говори сега там като отиде, нали, не може да каже нищо за този човек. И така се смутил се в душата си, в духа си и си казал: Господи, какво трябва да направя? Кое е правилното, което трябва да направя? И след като се помолил, погледът му се спрял на този текст: Господи, ако Ти беше тук, нямаше да умре брат ми. Това са думи на двете сестри. По-късно ще прочита Словото Божие. И той се замислил върху тези думи и си казал: да, ако Господ беше там, този човек нямаше да извърши това самоубийство. Ако Господ беше в неговото сърце, той нямаше да посегне на живота си. Какво е говорил този пастир, не знам, но тези думи са проговорили в сърцето му и той е провел тази служба, да го наречем, защото и това е едно служение пред Господа, и то не заради мъртвия, а заради живите, които слушат Словото Божие. Така че Господ, ако беше там, този човек не би посегнал на живота си. И аз искам да се спра точно на това. Ако Господ е тук, ако Господ е в сърцата ни, много от нещата, които правим и които се случват в живота ни, нямаше да се случват. Така че нека Господ да бъде тук и в нашите сърца. Нека да прочетем сега част от този пасаж, защото е дълга е главата, няма да я чета цялата, само отделни моменти, но вие знаете за този случай. Това е в Йоанна 11 глава, ще прочета първите няколко стиха и после думите на Марта и на Мария. Йоанна 11 глава. Един човек на име Лазар от Витания, от селото на Мария и на сестра и Марта, беше болен. Марта, Мария и Лазар. А Мария, чийто брат Лазар беше болен, беше онази, която помаза Господа с миро и избърса краката му с косата си. И така сестрите пратиха до Исус да му кажат: Господи, ето този, когото обичаше, болен. А Исус, като чу това, каза: тази болест не е за умиране, но е за Божията слава, за да се прослави Божият Син чрез нея. А Исус обичаше Марта и сестра и Лазар. Вижте, обичаше ги. Той обичаше всички, ама тя ги обичаше по един по-специален начин. И ние така е. Ние обичаме всички, обаче има хора, които обичаме по по-специален начин. И тя ги обичаше така. Той беше много близък с тях. И те го чувстваха много близък. След като чу, че бил болен, остана 2 дни на мястото, където се намираше. Защо не тръгна веднага? Защото той самия си каза: това трябваше да се случи, за да може да се прослави Господ в този момент и да повярват хората в Неговата изцелителна сила. Обаче, ако бяхме ние, по някой път някой идват и казват: хайде, ете, кой си е болен, и ние веднага тичаме. Защото ако не тичаме, ще ни обвинат, но не е така. Трябва да се помолим, да поискаме от Господ дали в този момент е подходящия да отидем, дали сега трябва да помислим върху нещата, да разсъдим и тогава да тръгнем. Исус се забави и 2 дни остана на мястото, на което беше. Той не тръгна веднага, когато го извикаха, макар че знаеше, че е тежко болен, защото ако то беше някаква обикновена болест, те дори нямаше да му се обадят. Но той беше болен, и то смъртоносно болен. И вече тук се развива случая с това, с разговора на Исус с учениците си. Минаха тези 2 дни и Исус тръгна и отиде в Витания. И така като дойде, Исус научи, той вече беше починал Лазар, и казва: и така като дойде, Исус научи, че Лазар беше вече от 4 дни в гроба. Значи той починал, след тия 2 дни са минали още дни и вече 4 дни Лазар беше в гроба. А Витания беше близо до Иерусалим, на около 15 стадии. И много от юдеите бяха при Марта и Мария, за да ги утешават за смъртта на брат им. А Марта, като чу, че идва Исус, отиде да го посрещне, а Мария остана вкъщи. Тогава Марта каза на Исус: Господи, ако Ти беше тук, брат ми нямаше да умре. Миналия път малко споменахме за това нещо.
Значи, можем да го приемем тези думи на Марта по два начина. Единият, първият, по който можем да ги приемем, и аз мисля, че тя така го каза, защото после продължава нещо много важно. Един пасаж, един стих, който дори хората в днешно време не им е открит от Святия Дух. Тя каза така: Господи, ако ти беше тук, нямаше да умре брат ми. Забележете другите думи. Но и сега зная, че каквото и да поискаш от Бога, Бог ще ти даде. Това беше вярата в изцелителната сила на Господ Исус Христос. Да, той може да е мъртъв, но и сега знам, че дори да го поискаш и да кажеш една дума, и той ще стане. Тя вярваше това нещо. Но тези думи могат да се приемат първо като доверие към Бога. Аз вярвам, че е било така, но може да се приемат и като обвинение. Господи, защо се забави? Ако ти беше дошъл на време, брат ми нямаше да умре. И ние понякога така: Господи, защо се забави? Защо се бавиш да ми помогнеш? Аз толкова време съм поставил този проблем в твоите ръце. Нямам отговор. Защо се бавиш за нашите близки да ги преведеш при себе си? Не знам, Господ знае. Ние не сме тези, които да знаем всичко. Но когато имаме доверие, ще бъдем както Марта, която се обърне, каза: и сега знам, че каквото и да поискаш от Бога, Бог ще ти даде. Исус и каза: брат ти ще възкръсне. Това беше една прекрасна новина, която и каза. Но тя не мислеше дори, че в момента ще го възкреси. А вижте нейните думи след това. Марта му каза: зная, че ще възкръсне при възкресението в последния ден. Исус си каза: аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене, макар и да умре, ще живее. И никой, който е жив и вярва в мене, няма да умре до века. Вярваш ли това? Ето това са думите към нас. Да, Господи, ние знаем, че и сега можеш да възкресяваш, и сега можеш да изцеляваш, и сега можеш да вършиш чудеса. Стига това да е Твоята воля. Но ние вярваме във възкресението на мъртвите. И както Исус каза: аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене, дори да умре физически, той ще оживее в Божието присъствие, както и нашата сестра премина. И ние вярваме, че сега тя е в Божието присъствие. А тя му отговори, Марта му каза: да, Господи, вярвам, че Ти си Христос, Божият Син, който идва на света. Ще ви кажа, макар че Марта шеташе, тя пак слушаше. Нищо, че не беше там седнала до нозете на Исус. Дори апостолите не бяха проумяли тези думи, които тя каза на Исус. Вярвам, че Ти си Христос, помазаникът, който има да дойде на света. Вярвам, че мъртвият ще възкръсне. Вярвам във възкресението на мъртвите един ден. Това са неща, които дори и днес хората не ги вярват. Така че, дори и шетайки, тя пак слушаше Господ Исус Христос и много добре го слушаше и възприемаше това, което Той говори. Измина известно време и се случи нещо подобно и с нейната сестра Мария, която седеше винаги до Господ Исус Христос. А юдеите, които бяха с Мария и като видяха, и които я утешаваха, като видяха, че стана бързо и излезе, защото тя разбра. Марта се върна и каза: дошъл е Господ. И тя разбра, че Той дойде. Веднага стана бързо и излезе. Отидаха след нея, като мислиха, че отива на гроба да влаче там. Тоест тя се облече, тръгна да го посрещне, дори не каза къде отива. И те си мислиха, че тя понеже беше в скръб, в притеснение, нали, и си мислиха да не направи нещо, къде ще отива, и я последваха. А тя отиде да се срещне с Господ Исус Христос. И така Мария, като стана там, където беше Исус, като стигна там, където беше Исус и го видя, падна пред краката му и каза: Господи, ако Ти беше тук, брат ми нямаше да умре. Ето ги същите думи. Същата вяра. И едната сестра, и другата сестра. Защо същата вяра? Защото и двете бяха слушали същият учител. Това беше тяхната вяра. Ако Ти беше тук, той нямаше да умре. Но Исус не проведе с нея този разговор, който проведе с Марта. А вижте какво пише. Исус, като я видя, че плаче, и юдеите, които я придружиха, също плачат, потресе се в духа си и се смути. Той вече реагира като човек в скръбта си. Знаеш ли, че ще го възкреси, че можеше една дума да каже, дори да не каже, пак щеше да възкръсне. Но тук се изяви човешката същност на Господ Исус Христос, като я видя как тъжи, като я видя как изглежда. И се смути в душата си, в духа си и каза: къде го положихте? От тук насетне вече говорим за възкресението на Лазар, което няма да чита, което стана, и следствие на това хората също се разделиха на две и ни казваха: кой е този,
А други казаха, това е Господ, който може да спасява, който може да възкресява дори и мъртви. Така че, ако Господ беше тука, нямаше да се случат тези неща. Колко убийства, колко самоубийства, колко различни такива престъпления не биха се случили, ако Господ беше в сърцата на тези хора. Колко страдания, колко болести, колко различни ситуации, през които преминаваме, не биха се случили, ако Господ беше в нашите сърца. Да, Той е в нашите сърца, но не за постоянно. Така че нека Господа ни благослови, когато преминаваме през всичките тези неща, които се случват в нашия живот, Бог да бъде в тях. И не да казваме, Господи, ако Ти беше тук, това нямаше да стане, а да знаем, че Той е с нас през каквато и ситуация да преминаваме. И да сме уверени, както Марта беше уверена. Зная, че ако кажеш дума, и Той ще възкръсне. Да, Господи, знам, че ще възкръсне. Знам, че един ден дори при възкресението на мъртвите ще възкръсне. Но Той говореше дори за момента, в който щеше физически да го възкреси, а не точно за възкресението на мъртвите. Така че нашият Господ е този, който и днес е същия, както казва Словото Божие. Вчера, днеска и вовеки Господ Исус Христос е същия. И ако Той е тук, тогава проблемите, които имаме, ще преминаваме през тях по-леко и с Неговото благословение и в Неговото присъствие. Нека да дам още един или два примера от Словото Божие във връзка с темата Господи, ако Ти беше тук. Сега искам да се спрем на един пасаж от Деяния на апостолите, 16 глава. Там се говори, когато бяха в затвора Павел и Сила. Когато имаше там една ситуация, се беше случила и юдеите ги хванаха и ги натикаха в тъмницата в затвора. И искам да прочета този пасаж, Деяния на апостолите, 16 глава, от 23 стих ще започна да чета. Искам по-специално да се обърнем към тъмничния началник, който беше там и който ги надзираваше. Защото се случи нещо, което може би той щеше да се самоубие. Обаче в този момент Господ беше там, не в него самия, а в самите апостоли. И поради тази причина той не посегна на живота си. Какво искам да посоча с този пример? Че ако Господ е там или тук, дори хората да не са го приели лично, но ние сме там и Той е в нас, тогава много от нещата, които биха се случили, те ще бъдат предотвратени. Ето това искам да разгледаме. Деяния 16, както казах, 23. Тогава тълпата вкупом се надигна против тях, градските съдии им разкъсаха дрехите и заповядаха да ги бият с тояги. Това се отнася за апостолите. И като ги биха много, хвърлиха ги в тъмница и заповядаха на началника на тъмницата да ги пази здраво. Те са ги пребили буквално. Буквално са ги пребили, много ги биха, пише. И въпреки това ги натикаха в най-вътрешната тъмница, да не станат и да не избягат. И той като получи такава заповед, ги хвърли в по-вътрешната тъмница и стегна добре краката им в клада, на всичкото отгоре и бяха вързани. Но посред нощ, когато Павел и Сила се молеха, забележете, с химни на Бога, те не се окайваха и казаха: о Господи, защо го допусна това нещо? Ето ние Ти служим толкова вярно, защо си допуснал ние да попаднем така, да ни бият и това да се случи? Не, те го приеха като нещо естествено, след като гонеха техния Господ и тях ще гонят. Те го приеха като своя мисия това нещо. И вместо да тъжат, вместо да се притесняват, вместо да се окайват по-скоро, те в тъмницата хваляха Господа с химни, нещо нечувано, нещо невиждано до този момент. Ти да си бит, да тече кърви, да течат от раните ти, да си стегнат в окови, да знаеш, че няма излизане и въпреки всичко да хвалиш Господа в това състояние. Това е защото Господ беше с тях. Но посред нощ, когато Павел и Сила се молеха с химни на Бога, а затворниците ги слушаха, внезапно стана голям трус, така че основите на тъмницата се поклатиха и веднага всички врати се отвориха и оковите на всички се развързаха. Ето го Божието чудо. Където е Исус, там стават чудеса. Той допусна да стане земетресение, всичко се разтресе, хората изпаднаха в паника. Представете си какво е било земетресението, че всичко тези окови, нали, всичко да се отвори, тези масивни железа, които са били оковани.
И те бяха свободни. И началникът, като се събуди, вижте, той е спял. А пък те им трябваше да спят, защото те трябваше да охраняват, да пазят. Началникът, когато се събуди и видя тъмничните врати отворени, измъкна меча си и щеше да се убие, като мислеше, че затворниците са избягали. Той си каза, така и така вече, аз съм мъртъв. Дали аз ще се убия или ще ме убият, нали, то едно и също ми поне да си сложа край на живота, за да не ставам за смях пред другите хора, защото те са били хора с чест, те са държали на своето име, нали, държали са на това, което трябва да правят, но не са го извършили така, както трябва. Случило се в неговата смяна, както се казва, да се случи това нещо. Оковите паднали, тъмница, не се вижда нищо, гледа врати се отворени и той си каза, леле, всички затворници са избягали, край, свършено е с мене, ами да, аз да се пробуда с меча и край, до там да бъде. Мислеше да си сложи край на живота. Но Павел извика със силен глас, казвайки, не дей прави никакво зло на себе си, защото всички сме тука. Вижте. Тогава началникът, понеже поискала светило, скочи вътре и разтреперан падна пред Павел и Сила. И ги изведе навън и каза, Господа, какво трябва да сторя, за да се спася? Ето го момента, в който Господ докосна сърцето на този тъмничен началник. Както казах, всичко говореше за това, че затворници трябваше да са навън и трябваше да са избягали. Но те бяха там. Те пееха и хваляха Господа. И те си останаха там. И той като видя това нещо си каза, не, това не са обикновени затворници. Това не са престъпници. Това не са хора, които правят различни лоши неща. Това са различни затворници. Това са хора, които следват Господа. Защо? Защото Господ е с тях. И той като видя това нещо каза, Господа, кажете ми какво трябва да направя, за да се спася. Ето в този момент Святия Дух дойде и проговори на неговото сърце. И ние понякога си казваме, ама говорим на тези хора, пък те не искат да вярват. Докато не пусна Святия Дух и не дойде в сърцето им да им проговори, кой им беше казал на този тъмничен началник, кой му беше казал за спасението? Да, той може да е чувал различни неща, но вижте, той зададе конкретен въпрос. Какво трябва да направя, за да се спася? Това беше един конкретен въпрос. Само човек, който е запознат с нещата, може да зададе такъв въпрос. Значи Святия Дух дойде и проговори в неговото сърце. А те казаха, повярвай в Господ Исус Христос и ще се спасиш ти и домът ти. И говориха Господното учение на него и на всички, които бяха в дома му. И той ги взе в същия час и през нощта изми раните им и незабавно се кръсти той и домашните му. Веднага се и кръсти. Не само, че прие Господа, а поиска да бъде кръстен. Говорим за водното кръщение. Поиска да бъде кръстен и да приеме Господ като свой личен спасител, както ние казваме. И като ги заведе в къщата си, сложи им трапеза. Забележете какво последва след това. И повярвал в Бога, зарадва се с целия си дом. Значи там, където е Господ, няма смърт. Там, където е Господ, няма самоубийства. Там, където е Господ, няма престъпления. А там, където е Господ, има радост. Има мир. Има всички такива неща, които са, както ни казваме, плодът на Святия Дух в сърцето на човека. Може обстоятелствата около теб да не говорят за мир, напротив, да са много страшни, но когато са Исус е в сърцето ти, тогава Божият мир е в това сърце и ти имаш мир при всякакви обстоятелства, при всякакви неща, които се случват около тебе. Нищо не говореше на тези затворници на Павел и Сила, че ще излезат от тази тъмница. Въпреки това те имаха Божия мир и пееха през нощта и хвалиха Господа с химни. Ето това е когато Господ е тук, в твоето сърце. Така че това е един прекрасен, перфектен пример, когато Господ е там, какво се случва. Първата ситуация с Марта, Мария и Лазар, тази с тъмничния началник и Павел и Сила, които бяха затворени. И сега, нека малко и към Стария Завет, заслужава си в тази тема да обърнем внимание точно на този пример. И това е Йов. Точно на темата, на която говорим. Йов, един богат човек, един човек с заможен, с власт, с име в обществото, праведен пред Господа, нека да подчертая това нещо, праведен пред Господа,
И се случи така, че Сатана изиска поради тази праведност от Господа някои неща. И каза: Господи, ти си го обградил с много неща, с богатство, с деца, с всичко, което е нужно, даже повече от нужно за един земен живот. Отнеми му едното, отнеми му другото, отнеми му третото, той ще те похули. Господ каза: не, няма да ме похули. Аз го познавам, аз знам неговото сърце. Той е един наистина праведен човек. И Сатана отново отиваше и, както се каза, принуди направо Бог, изнуди го да се докосне до Йов. И какво се случи? Бог му даде разрешение, каза: до някъде. Давам ти го в ръката, обаче нямаш власт над неговата душа. Не, оттам. И тогава Сатана направи всичко, което беше най-лошо, което можем да си представим в този земен живот. И нека да прочетем малко от Словото Божие за това какво се случи. 12 стих. Господ каза на Сатана, това е първата глава на Йов: ето в твоята ръка е всичко, което има той, само на него да не сложиш ръка. Това беше първото. Тогава Сатана излезе от присъствието на Господа. И един ден, когато синовете и дъщерите му ядяха и пиеха вино в къщата на най-стария си брат, дойде вестител при Йов и каза: като оряха воловете и ослиците пасяха при тях, савците нападнаха и ги откараха, още избиха слугите с острието на меча, само аз се отървах да ти известя. Забележете, този не е свършил, казва, докато този още говореше, дойде и друг и каза: огън от Бога падна от небето и изгори овцете и слугите и ги погълна, и само аз се отървах да ти известя. Едно след друго. Случвало ли ни се на нас така понякога? Не точно това, но ни се случвало. Едно, след малко друго, след малко трето, ти си кажеш: оле, не мога вече, не мога да издържа. Ето така се получи при Йов, само че при него беше много, много страшно. Докато този още говореше, дойде и друг и каза: халдейците образуваха три чети и се спуснаха върху камилите и ги откараха, още избиха слугите с острието на меча, и само аз се отървах да ти известя. Докато този още говореше, вижте, то не стига едно, второ, трето, дойде и четвърти и каза: синовете ти и дъщерите ти, като едяха и пиеха вино в къщата на най-стария си брат, дойде силен вятър от пустинята и удари четирите ъгъла на къщата, и тя падна върху децата ти, те умряха, и само аз се отървах да ти известя. Това беше вече, нали, върха на всичкото, което му се случи изведнъж в рамките на няколко минути тези неща. И час може да е. Тогава Йов стана, раздра дрехата си, обръсна главата си и като падна на земята се поклони и каза: гол излязах от отробата на майка си, гол ще се върна там. Господ даде, Господ взе, да бъде благословено Господнето име. Не знам дали някой от нас би могъл да постъпи по този начин. Може би не можем. Може би нямаме тази сила да постъпим по този начин. Обаче 22 стих е заключението на това, което ви прочета. Във всичко това Йов не съгреши, нито се изрази безумно спрямо Бога. Защо? Защото Бог живееше в неговото сърце. Ето на това искам да обърна внимание. Всичко му се отне. В рамките на няколко часа всичко се отне и остана абсолютно гол, както се казва, и върха на всичкото беше и децата му. И той реагира по много интересен начин. Господ даде, Господ взе. Да бъде благословено неговото име. Пак казвам, не знам дали някой от нас би могъл да реагира по този начин. Добре, до тук, не че е добре, ама до тук той устоя. Обаче по-нататък Сатана пак отиде и вижте какво се случи между Господ и Сатана. Един много интересен разговор. Господ каза на Сатана: откъде идваш? А Сатана му отговори: от обикаляне на земята и ходене насам натам по нея. Това е типично хулигански отговор. Като питаш някой къде си ходил, какво правиш? Ме обикалям някъде. Нали? Хулигански отговор. После Господ каза на Сатана: обърнал ли си внимание на слугата ми Йов, че няма подобен на него на земята? Човек непорочен и правдив, който се бои от Бога и се отдалечава от злото. Въпреки всичкото той пак си държеше на тази правилност и пак държеше за Господа. И още държи правдивостта си, при все, че ти ме подбуди против него да го погубя без причина. Представете ли си, това са думите на Господ, ние какво можем да добавим? Ти ме подбуди да
да погубя всички тези неща, да допусна без никаква причина. А Сатана отговори на Господа: кожа за кожа, да, всичко, което има човек, ще го даде за живота си. Вижте колко е хитър. Как действа. Но простри ръката си сега и се допри до костите му и до плътта му и той ще те похули в лицето. Живота вече. Живота. Най-скъпото, което всеки се бори за това нещо. Господ каза на Сатана: ето той е в ръката ти. Само живота му опази. Предаде тялото, обаче душата не. Тогава Сатана излезе от присъствието на Господа и порази Йов с лоши цири от стъпалата на краката до темето му. И той си взе черепка, за да се чеше с нея и седеше в пепел, защото пепелта облегчава. Първо, пепелта е символ на страдание, нали? Погледнато като символичното значение на пепелта, символ на мъка, символ на страдание, да посипеш главата си с пепел, това е било, че страдаш, нали? И второ, самата пепел има активното вещество да потиска тези болки, които са, нали, те са били страшни болки. То вие виждате една мъничка, раничка, нека да си направим, да не можем да издържаме, да не говорим цялото ме е било в тези цири. И той беше и седеше в пепел. Тогава жена му каза: още ли държиш правдивостта си? Похули Бога и умри. Ами може би на нея беше писнало вече от всичкото, което беше дошло, защото не си тук се говори за Йов, ама и тя страдаше заедно с него. Страдаше за децата си, страдаше за добитъка, страдаше за слугите, страдаше за абсолютно всичко. И тя не издържа, психически не издържа. А може би и Бог не живееше толкова, колкото живееше в сърцето на Йов. Може би не живееше до такава степен, за да изрече тези думи и каза: похули Бога и умри. Може да ги изрекла от мъка, неразумно, а може и наистина Бог да не живееше до такава степен в нейното сърце. А той отговори: ти говориш, както говори някой от безумните жени. Какво? Доброто ли ще приемаме от Бога и да не приемаме и злото? Във всичко това Йов не съгреши с устните си. Значи всичко, което му се случи, дори и самото му здраве беше абсолютно разклатено. Той вече не ставаше за човек, както се казва, но Божието Слово казва, че той не посегна на живота си, дори не похули Господа. Дори не похули Господа. Защо? Защото Бог живееше в неговото сърце. Това е една от лъжите на Сатана. Защо да живееш вече? Има ли смисъл да живееш? Виж, погледни се на какво приличаш. От теб човек не става. Похули Бога, служи си края на живота и умри. Да, но не, това не е решението на проблема. Там, където е Исус, там няма смърт, там има мир. Там, където е Исус, там няма хула срещу Бога. Там има спокойствие в душата. Да, всичко против тебе. Може всички обстоятелства да са против тебе. Може самия ти да не си добре, да си много болен. Но ако Исус живее в твоето сърце, няма дори да си помислиш за такъв момент. Бог го е допуснал. Господи, ти даде, ти взе. Благословено да е твоето име. Във всичко това си казва: Йов не похули. Даже с мъмре жена си каза: не дей говори както говори един безумен човек. Трябва да приемем всичко от Господа, защото Той го е допуснал. И това вече сложи един капак на всичко отгоре. Повече Сатана нямаше какво да каже. Докосна се до абсолютно всичко, но нямаше вече аргументи, с които да отиде при Бог и да каже: да, ама ти защото това не направи и той все още е добре. Всичко беше зле, но въпреки всичко Йов не похули. Пак ви казвам, това е един от аргументите на Сатана. Защо да живееш? Я виж, нищо не върви в живота ти. Болен си, за нищо не ставаш. Но не е така. За Господа всички сме ценни и нашия живот, който Той ни е дал, само Той може да отнеме нашия живот. Затова нека да знаем, че Господ е господарят на живота. И когато Той дава, Той дава. Когато отнема, Той отнема. Да, допуска Сатана да прави някои неща, но всичкото е с Божието разрешение. Без разрешение на Бог нищо не може да се случи. Абсолютно нищо не може да се случи. И нека да запомним това. Само Бог има властта над живота ни и само Той има правото да отнема живот. Така че, както Йов да кажем: Господи, наистина не си допуснал такива неща, както при него се случиха, нали? Но въпреки това ние преминаваме през различни изпитания. Но, както Йов да кажем: Господи, Ти си в контрол на всичко.
бъди в моето сърце, бъди в мене, помагай ми през изпитанията, защото знам, че всичко, което си дал и си допуснал, ти си го допуснал за Твоя слава и да може, Словото Божие казва, да бъдем усъвършенствани чрез тези изпитания, които Господ допуска до нас. Понякога ни е много тежко, но не както на Йов. На него му беше много тежко и въпреки това устоя. И той е един перфектен пример за нас като човек, който устоя. Така че нека Господ да ни благослови да се помислим върху тези моменти за Марта, Мария и Лазар, да си помислим за тъмничния началник Павел и Сила, как реагираха в този труден момент, в който бяха, че те не се отчаяха и си казаха, да, така ли, че ще се умира, нали? Ами, по-бързо да се приключва. Не, те славяха Господа и очакваха каквото и да се случи, те бяха в Божията ръка и бяха уверени в това и Божият мир беше в техните сърца. И Йов е един перфектен пример на човек, който устоя във всяко едно изпитание и във всяко едно изкушение. Ако Господ е в сърцата ни, от тях ще блика любов, а не омраза. Ако Господ е в сърцата ни, както казах, ще имаме мир и ще бъдем щастливи, ще ценим това, което Бог ни е дал. Ако Господ е в църквата ни, няма да имаме удумвания, няма да имаме клюки, няма да имаме разправи, няма да имаме такива неща. Ако Господ живее в нас, първо в нашите сърца, а после и в църквата ни. Ако Господ живее дори в държавата ни, нали, говорим като ръководители на държавата, ако се обърнат към Господа, знаете ли, нещата ще се променят, коренно ще се променят. И затова Словото Божие ни казва, ако ти си там, в тях, в тези сърца, няма да се карат, няма да правят тези неща, няма да ограбват народа, няма да правят всичките тези зли неща. И Словото Божие ни съветва да се молим за тях, за да може Господ да влезе в техните сърца. И Словото Божие казва да имаме да поминем един тих и спокоен живот. И ние сме задължени да се молим, колкото и да ни харесват, каквито и да са, и престъпници да са. Божието Слово казва, ако те се променят и Бог заживее в сърцата им, тогава ще имаме различни неща и държавата ни ще върви по различен начин от този, в който е в момента. Има примери за това. Погледнете Унгария и Орбан. Той е от нашите църкви. Така че нека да си направим един извод. И нека да се молим за нашата страна и за управниците, Господ да заживее. Поне не във всички, той във всички няма да заживее. Нека не храним тези илюзии, но поне в част от сърцата, за да може нещата да се променят и всички тези закони, които напират от Европейския съюз, тези лоши неща, които ги изискват и те задължават, ти можеш да кажеш не. Защото имаш Божията сила и Бог живее в твоето сърце. Така че нека Господ да благослови управниците ни и самите нас пък да ги изискаме и да се молим за тях. Нека отново да се върнем на Исусовите думи. Аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. И никой, който е жив и вярва в мене, няма да умре до века. Как няма да умре? Нали всички ще умрем? Ще умрем физически, но душата ни няма да умре никога, защото Господ е в нас и ние сме с Него. Така че това искаше да й каже Господ Исус Христос. Аз съм възкресението и живота. Ако вярваш, няма да умреш. И тя каза, да, Господи, вярвам, че Ти си Христос, помазаникът и Спасителят. Ето това иска и от нас Господ. Да вярваме, че Той е с нас. Някои ще отидат при Господа, други Господ ще ги гране. Не знаем какво ще се случи точно с никой от нас, но да вярваме на тези думи. Аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. И никой, който е жив и вярва в мене, няма да умре до века. Вярвате ли това? Да, вярваме го. Това са Божиите думи. Да вярваме на тези думи. И завършвам с един последен пасаж, по-скоро стих от Божието Слово, който е точно във връзка с тази тема. Че през каквито изпитания да преминаваме, Господ знае на всеки силата каква е. 1 Коринтияни, 10 глава, 13 стих, с който и ще завърша. Никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което може да носи човек. А сега малко да се спрем на този текст. Ами за Йов, това беше прекалено голямо изпитание, значи той имаше прекалено голяма сила да го носи. При нас силата е по-малка, но и ние преминаваме през различни неща. И понякога като си казваме, няма вече сила, не мога, не издържам, точно тогава нека си спомним за този пасаж. Никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което може човек да носи.
Значи аз съм слушала този пример. Един баща имал 2 деца. Едното било на 15, другото било на 5 годинки. И този баща викал децата си при него да му помагат и им давал неща да носят. И дал на 15 годишното дете една турба голяма, която то може да носи, а на 5 годишното дете дал нещо мъничко, което е за неговото телослужение, неговите килограми, което да може да го носи. Представете си бащата да ги беше объркал, да ги беше разменил. Да даде големия товар на малкото дете, ами той нямаше да го помръдне и може би щеше да го смачка, да го смаже под самата тежест. Да, голямото можеше да отнесе малкия товар, но не това е целта. Бог никога не бърка. Той знае, той е нашия баща и знае кой колко може да носи и колко ни е силата. Затова нека да се доверим на него като наш баща. И тук казва, той е верен. Нека да го прочетем точно както е. Никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което може да носи човек. Но верен е Бог, който няма да ви остави да бъдете изпитани повече, отколкото ви е силата. Той знае колко ни е силата. Но заедно с изпитанието ще даде и изходен път, така че да можете да го издържите. Ето го изходния път за Йов. Кой беше? Какво се случи? Последната глава на Йов, няма да чета, само ще кажа с няколко думи. След като Йов издържа на всичките неща, тогава Бог отново му даде всичко. Даде му отново деца. Изходният път дойде за него и за неговото семейство. Възвърна имотите му, благослови го с здраве, с деца и внуци, и когато се изчисляваха годините, още 140 години след това нещо, и той видя внуци до 4-то поколение. Това беше благословението от Господа върху за твърдостта на Йов и това, че той издържа и не каза дума срещу него. Така че Словото Божие казва, Бог знае колко ви е силата, той няма да допусне да бъдете товара да ви смачка и да бъдете изпитани повече, отколкото ви е силата. И другото, заедно с изпитанието ще даде и изходен път, така че да може да го издържим и да бъдем победители и да бъдем благословени от Господа и Той да живее винаги в нашите сърца. И нека Господа ни благослови да вярваме тези думи. Аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене, дори да умре, ще живее. И ако някой премине и без да умре, пак ще живее, защото ние вярваме, че Господ Исус Христос е спасението, Той е благословението и Той е нашия живот. Господи, ако беше Ти тук, брат ми нямаше да умре. Той ще възкръсне. Господи, ако Ти беше тук, нямаше да се случат тези неща в живота ми. Не се безпокой. Тези неща ще се оправят, защото Господ е с тебе. Бъдете благословени и да вярваме на тези думи. И Господ да живее в нашите сърца. Амин.